Пак за Ритко, обаче са средени, понеже е в ютуба. Той там, доколко знаем, има някакви ограничения, обаче в тиктока не става. Ей! Чуйте сега аз какво ще кажа в този бит. Само истини. Ей, Ритко, Ритко ли си ти? Ритко мъдафака, това не ме ебе. За мен, бро, няма никакво значение дори дали си ти. Аз сега мога просто да те дисна във всеки флоу, а таз до теб ще я, щото е жена, без значение е, истинска ли е, но момче, аз не се еба за пари, имам си аз жена и няма как аз твоята да наеба, но за теб мога да се аз примиря. Знаеш ли защо в предната ми песен ти споделих някои неща за онова газе, че каза нямаш ти тъшаци. За това, братле, ако ти си с някаква вагина, тога ще те еба. Ти за мен си олигофрен, някакъв кретен, въобще не ме ебе. Казвам ти го аз, всичко от сърце, а днес ти дори пускаше пак някакви лайфове. Писах ти цял час дори, а накрая ти се изнерви и спря моите коментари, щото, брат, много те боли от това, че не можеш ти като мен, братле, да редиш от сърце и от душа. Ти за мене си тъп тъпанар и дори някакъв гамен, или олигофрен, или кретен. Педерас ли си, жена ли си ти? Айде, бро, сподели ми ти, ела в битката, братле, а там да видиме кой е по-добре, момче, жена, къвто и да си, просто влезни и се докажи с римите си ти, но ти си супер прост. Аз заправих, че ти нямаш рими, моите рими са непреодолими, твоите рими просто е така, някой друг ти ги е писал и ти даже дори с римите и бита, бро, не можеш ти пак да редиш. Знаеш ли защо хората те гледат? Щото ти, братле, имаш фенове. Това го знае всяко пишлеме, който и да питам, всеки те познава, а това мен не ме ебе. Точно сега мен никой не ме познава. Да, има някои хора, дето знаят с кого говорят те. Ей, момче, хайде, ела, колко пъти аз трябва да те предизвикам в лайфа ми, братле, да правим бит, някой фри. Не искам аз гифтови дори, не като теб всеки един ден да плачеш ти. Дайте ми пари, дайте ми гифче, за да ида аз на казино или другаде. Аре, чао, не заслужаваш повече.